Здравейте, приятели, и добре дошли в новият ми канал, който се казва Бизнес канал Христина Василева. Първата тема, която избрах да включа, е как да изберем своето поприще. Започвам с тази тема, тъй като смятам, че човек на първо място за себе си трябва да очертае пътят, по който иска да върви, по който да се развива и по който да надгражда себе си и това да бъде удоволствие за него, това да се превърне в негова работа и когато работи, фактически да се чувства прекрасно и да не усеща тежестта от работата си. Ако ви е интересна самата тема, бих могла да я доразвия в следващи видеа. За момента искам да се спра на 3 основни неща, които смятам, че са изключително важни за човек, който би искал да се открие и да може да развие себе си. И тези неща са първо да се вгледате в себе си, да откриете себе си, да разберете какво ви харесва. Ако ви е интересно това, бих могла да направя отделно видео за това как бихте могли да го направите. Второто нещо, което смятам, че е изключително важно, е да се положат усилия за цялото това нещо. Т.е. когато вече откриете своите собствени желания и мястото, където бихте искали да се развивате, естествено трябва да положите усилия, за да се получат нещата. Кажете ми какво мислите по въпроса, как бихте искали да се развиват тези видеа за вас. Аз имам изключително много идеи и се надявам на вас да ви е интересно. Ако е така, моля ви, пишете ми в коментарите. Много ще се радвам да обменим опит при мен как са се случили нещата, аз как съм намерила своя път и съответно някои от вас, които вече знаят с какво искат да се занимават, дали вече го правят, дали тепърва ще се захващат с това нещо. Много ще ми е интересно. Тема ми е много вълнуваща, тъй като става въпрос за поставянето на начало на един старт в живота, независимо каква е възрастта, пола, семейното положение, социалния статус, дали човек работи, дали учи, дали тепърва ще учи, дали тепърва ще работи. Изобщо във всички етапи на живота тази тема е изключително актуална. На мен ми е много интересна и се надявам и на вас да ви бъде интересна. Затова ще ви очаквам в коментарите. Ви хареса от това видео. Ако е така, моля ви, харесайте го, абонирайте се за още видеа, изкажете ми вашите мнения, споделете го с приятели, ако смятате, че ще бъде интересно за някого. И до нови срещи! Чао!